Скъпи сънародници, България има нужда от нас. Призовавам ви да се съберем на 10 ноември пред консулството в Валенсия, за да покажем, че няма да мълчим пред несправедливостта. България заслужава честност и прозрачност. Присъединете се към нас от 14 до 16 часа. Нека изразим нашия вот на недоволство и покажем, че заедно сме по-силни. Всеки един от нас е важен в тази борба. България е наша и трябва да я защитим. Здравейте, скъпи сънародници! Казвам се Венелин Андреев и искам да ви призова да излезете на протести. Аз организирам протест с мои съмишленици в Франкфурт, Германия, в неделя от 14 часа пред консулството на Република България. Излезте, за да бъдете чути. Ако стоите в къщи, никой няма да ви чуе, никой няма да ви види. Не ви ли писна да бъдете ограбвани, да бъдете унижавани, да бъдете усмивани, да бъдете пренебрегвани? Ако всичко това ви е писнало, заповядайте в неделя пред българското консулство в Франкфурт. Също протести ще има в Мадрид, в Валенсия, Испания, в Лондон, в Берлин и Мюнхен. Щом имате време да ходите по почивки и по ресторанти, трябва да намерите време да излезете на протест. Бъдете живи и здрави! Борете се за България!